момента е малко като на бойното поле. Вълнувам се естествено и то не малко. Вълнувам се и нямам търпение, наистина нямам търпение да влезнат уредите, да започнем тук постоянно да готвим, да правим проби. Аз обичам предизвикателства и обичам да има така повече динамика. Колкото се вълнувам, толкова имам и една увереност, която знам, че когато започне работата, тогава се чувствам спокоен и някак си знам, че всичко ще е наред. На нас от самото начало идеята ни е да готвим вкусна храна. Храна, която е подходяща за всеки ден, комфортна, така че хората да се чувстват добре, да могат да си поръчат всичко, което обичат да хапват и храната да не ни ангажира с това да се облечем по определен начин или да идваме само по специални поводи, а да може да идваме всеки ден и да се наслаждаваме на вкусна храна и приятно място. Аз последно време гледам да прехвърлям топката на Жорката, който ми беше досега сушеф и за в бъдеще ще е главен готвач той на Космос. Малко повече съм се отдал на проекта Дома и на ресторант Дома, за да може да тестваме спокойно, да си правим нашите срещи креативни, да си представяме ресторанта и някаква негова визия, кухнята, колектива вътре в кухнята. Всеки млад готвач иска да се доказва, да е признат от останалите, иска да прави красива храна. Това ми беше някакъв стимул, но с времето готвачите помъдряваме и осъзнаваме, че просто хората търсят вкусната храна, качествения продукт и доброто обслужване, нали? Защото колкото повече, може би трябва да им кажем сега. С времето готвачите помъдряваме и осъзнаваме, поне аз това осъзнах, че хората търсят просто вкусна храна с качествен продукт, технически добре изпълнена и това е нищо повече. Акцента ни ще е до голяма степен барбекюто тип Джоспър, ще имаме и голяма скара, имаме и доста място за опушване, така че целим балканска кухня, не само българска, защото има какво да покажем и да вземем от турците, от сърбите, от гърците, всички тук на Балканите готвим много вкусно. Да, ще има един гръбнак на менюто, който ще не изменим със сигурност. И оттам нататък към този гръбнак ще има неща, които ще се сменят съответно спрямо сезона, спрямо продукт, който ние си харесаме. Ще има доста неща за мезене, ще има сърчица, уши, агнешка главичка мислим да има в менюто. Формулата за една добре работеща кухня в началото е самия проект, как е устроена самата кухня, как са разпределени уредите, станциите. Това е пак спрямо концепцията на ресторанта, защото ти не можеш да направиш кухня, ако не знаеш какво ще правиш в нея. И вече неизменна част и най-важна е екипа, защото колкото голяма инвестиция да вложиш в един проект и каквито и уреди да вземеш и каквито и удобства да направиш, ако нямаш правилните хора, които всеки ден на място да го движат това нещо, всичко е безмислено. Моят стремеж като главен готвач е да виждам едни доволни гости всяка вечер. Пълен ресторант, екип, който се развива заедно с мен, хора, които идват на работа и не са с очакването поредния ден, който тук ще ме смажат от работа, който да идва на работа зареден и да се радва на това, което прави. Аз не за първи път съм на тази позиция в Космос, преди това в един друг ресторант Реноме, преди това на 2 ресторанта, но самото начало 2009 година стартирах в кухня, като беше чисто и просто за да си изкарвам прехраната. Не очаквах, че ще стигна до тук, нямал съм такива заявки, нямал съм такива мечти и очаквания. Просто си намерих работа, един приятел каза, че търсят хора. Аз не знаех абсолютно нищо за готвенето, но за мен, ако човек е организиран, устремен, знае какво иска, е любопитен и иска да научи още и още, не е проблем, че не знае нещо. Винаги можеш да научиш
По-скоро е проблем, ако те мързи и ако си казваш, аз знам всичко, ти ли ще ми обясняваш на мен. Беше ми любопитно, исках да науча и още. В последствие вече срещнах един по-сериозен готвач, който е с доста натрупан опит зад гърба си в ресторанти с звезди Мишелин и така нататък, който беше ето го и човека, който ни вдъхновява постоянно. И благодарение на него някак се въвлякаха по-професионално в кухнята. Исках по един или друг начин да приличам на него или да имам и аз такива знания и такъв опит професионален. Така се запалих малко повече, по-сериозно. Започнах повече да чета, повече да любопитствам, повече да се интересувам за храната. Живота на готвача, ако си истински отдаден, изцяло се обгръща от ресторантите и от кухните, в които работи, заобграден си от хора от бранша. Било то други готвачи, било то хора от сервиза, бармани, доставчици. И ако достатъчно дълго време работиш в сферата, където и да отидеш, винаги имаш познати, дали на заведение, дали в ресторант, винаги познаваш някой, защото те хората в бранша са горе-долу едни и същи. За мен това се превърна нещо, което ме кара да се чувствам добре, да се чувствам на място. Нещо, което винаги може да ме развие още и още, защото кухнята за мен няма граници. Стига да имаш желание да научиш още. Не спирам да се уча. Ежедневно проекта, който правим, научавам нови неща в движение. Най-вероятно и като отворим, ще научавам още доста нови неща, така че дори нещо, което правиш ежедневно с години, може да научаваш детайли в движение нови и нови. И ме мотивира най-вече факта, като виждам резултат от моята работа, сплотен колектив, дали хора покрай мен, които научават нещо, дали гости, дали пълно заведение, ако щете, нали, това е всичко резултат от нашата работа и когато го видим, това ни доставя удоволствие. Парите, те не са чак толкова огромни в кухните, колкото в други професии. По-скоро резултата от нашата работа, това е положителният ефект. Място благодарение на гената е в доста напреднал етап и доста бързо се развива. Доскоро нямахме и плочки тук. Чакай, аз искам да го питам нещо. Опитахме едни кюфтета, кога ще опитваме други неща? Ами днеска след интервюто отиваме долу да правим проби още. За? Скариди, пастървичка, това. Добре. Има. Доскоро нямаше и плочки. Кухнята, както виждате, още е на гипсокартон. Това е сърцето на ресторанта. Имаме отделно долу още една кухня, която ще е основно за заготовки. Може да я видим после и нея. Ето тук ще е барбекюто, за което ви говорех. Ще има една открита огромна скара горе-долу около 2 метра работна площ и отстрани до нея затворено барбекю. Тук ще има остров, на който ще са котлоните и фритюрници. Тук, където се намирам, ще е студена кухня. Отсреща паса, там където ще се издава храната. Там вляво е миялното, което ще е за чини и чаши основно. Тук в мое ляво ще е зоната за хляб и за пеканки. Ще имаме боб, ще имаме сирене по шопски и няколко вида хляб. Там има един уред, който ще е като поточна линия и там ще се запича само хляб. Така че общо взето това тук е основната кухня, която ще се готви за гостите, а долу се правят подготовки за тази кухня, защото капацитета на заведението е доста голям. 250 плюс места, може би до 300 и нещо. Тази кухня, ако трябва да се готви и да се правят заготовки, е недостатъчна, затова сме се възползвали и от долната кухня, която си имаше и преди, но ние я изкъртихме до основи. И сега долу се прави подготвителна кухня, която всъщност ще са вече по-сериозните уреди. Искаме да постигнем наистина много добър резултат с храна, която на пръв поглед звучи елементарна. Както ви казах, едни кюфтета с пържени картофи. Картофите искаме да са тройно готвени, така че винаги да са хрупкави, винаги да са златисти, да няма черен мек картоф.
Тук навсякъде кухнята реално беше разделена на различни части, където бяхме. Тя беше може би на 3-4 различни места. Беше студена кухня на едно място, топла кухня на едно място, пици имаше на друго място и всичко това момчетата го изкъртиха и стана едно цяло помещение. Сега абстрахираме се от това, което ще видим, представяме си това, което говорим. Тук в дясно на стълбите ще е офис. Все пак от някъде трябва да пускаме заявките. Тук по-едрите не знам как ще минат. Хладилника сме го паркирали малко в средата. Тук е много важна част, защото тази цялата линия, която виждате тук, която в момента е оттрупана с някакви неща, цялата линия ще е подготвително, което ще е на зони. Една зона за меса, за транжиране на меса, съответно мелачка за кайма, ще си правим ние наденици, суджуци и различни неща. Имаме зона за риба и тук ще има едно островче, на което островче основно ще се филетира и ще се прави всичко, което е свързано с рибата. После имаме зона за зеленчуци, на която имаме съответно белачка за картофи, уреди, на които се режат, на които се белят и така нататък. Като заговорихме за картофите, и тук имаме един голям шоков охладител. Тук той ще е вкопан и в него ще шокираме абсолютно всички продукти, които готвим. Няколко хладилника, плотове, на които се правят подготовки за обедното най-вече. И тук в средата ще си има пак островна кухня, на която да се готви всички подготовки, които ще се качват горе. Да не подхващаме темата. Моля те, не дей, защото плача тук от... Няма бе склад, 2 декара ресторант и няма склад. Сериозен казус. Всичко е да има места за хората да Тук седат. разбираме, че нямаме склад. А ние ще имаме въглища по 14 минимум на седмица. Да. Това ще е минимум. Ще ходим И по отделно въглища. ще има и дърва. Това е само отделно, ние ще имаме на седмица колко тона картофи. Добре, слушай, смяна на плана.